хора, здравейте всички, аз съм БГ Трофейс и тук с мен е Чост 1, 2, 3 и нещо правим Survival част номер 4 и нека да започнем. Както виждате, аз съм се сменил скина, си оставам с това, по принцип с други имаше и технически проблеми. Това е Winning. Това не беше ли с една раничка? Добре, човек, аз съм си изходил и темите. Така ли бе? Не, това е I'm Winning 2. Ако си забелязал. Сега трябва да правя нови теми, нали знаеш? В предния имах Iron... Желяз, там нещо взимай, куцкаш преди. Аз в предния път имах... какви теми имах аз? Да знам, нали сега са Iron теми, червени. да, Iron теми. Сега са ти червени нещата. Там, часата. Да, вече фенс. Добре, че аз си направим темите. Ще изкъпим Iron, ама... Не, му Аз се да ходя да купая, брат. чакай ме. Чай само си направя аз тук една така коблстон кирка, защото ако нали да купа с нея пък. Да. Ма този път да взем храна, всичко си взем, нека предния път се разкарам по 1000 пъти. Да, наистина по-добре се взеви храна. Отделя изкарам тази храна, добре. Взел съм храната в мене пък. Ама дай на мене Какво? храна. Добре, на ти 5 такива. Ти колко имаш? Аз имам 7 пункти. Ще Давай. остават бе да сме честни. Ще направя една супа. По-страхуем да киламе малко крави мрави там. Крави? Да, ще няма храна. Ой, взема малко кълстон в мене. Не си взимай сега коблстон. Не, ако ми свърши кирките, аз не съм си направил кирки. Аре, дай си да не го. Ама вземи някакви бокси, защото ако се заклещим да се качам. Там не е нещо да се катерим по тях като заседнем. Но рай. Торчове нямаме. Няма ли в част? Не. Че я сега ще направя. Добре, че е малко. От печество. Коречи? Нищо. Ари бе. Аз пък. Добре, колко торчи искаш? Ами, колко не взеш. Ще ги разделя. Добре, да тръгвам, чакай да се малко такова с мене. Добре, хай. Не бе. Къде беше пещерата? Да. Уи! Ох. Откъде? Да, викам, уи! Ох. Добре, долу съм. Предния път къде копахме? Аз... Чакай да отида да си отбележа някъде входа, защото предния път го изгубих. Добре. Ходиш след торчовете. Да, но то толкова много торчи има. Дай нататък. Си отбелязвам тук с кълстон. Това предния път да тръгна да копая надолу. Ти къде си? Ето си. Добре. Дай ще копая на там пак. Искаш да дора при тебе?
Ко? Да дойда при теб. Както искаш. О, фак, тук е зомбита. Честно, ужас един дърч. Тук намери кол и айрон. О май гот, крипър, крипър, крипър! Крипър! Фак! Браво. Гъби. Айран. Аз искам да го взема. Взимай кола, той ти дава лево. Че да му взема айрон. Мали, той е отдолу има. В предния епизод толкова много пъти му убиваше, че и ми взимаше лево на всичкото отгоре, аз след това изгледах клипа. Аз съм лудо парче, разбери. Не стига, че се хвърлих. Си взема лева в миналия епизод ми и ти взе половината, на мен ми остави само на такова. О, фай, сори. Ай, ако искаш ме уби. Какво са ви, човек, басикам се. Не ми трябва лева, аз пък се цъкам без лева. Вижте, като се развивам и като трябва да си енчатваме тогава, нали? Какво? Да, Неща. без лева няма как. Ти пък тогава ще се развили, ще имаме пак някакъв лево. Ама човек, от 5 купчета паднах и ми взе кръв. Аз там копах. Добре. Да, копал съм и съм пропуснал айрана отгоре. И аз даже не го видях. Тук е айронче. Петнайсет айрон. Но виждам скелет, аз ще го килна. Така. Мриве мангал. Аре, какво ме струваш, бе? Някакъв пигоза. Аз не знам колко айрон има в мен обаче. Виж. Имам 26. Може да съберем и за броня. Ние имаме в честа 40 и няколко. Аз взех половината. Моля, тук е пълно с кой, брат? Давай човек, и аз тук при мен бъкам с кол. По мен питаш ли? Аз съм първи лево. Аз съм седми. Аз колко пъти си сменях скина. Ма сега ще оставам с този, няма сменям. Младси. Мерси, откри ми айрон. Открити айрон. Да, гръмна и изфърча малка лостон и ми откри тук някакъв айрон. Моля, тук е пълно с кой, брат? Тук е пълно. Аз изгубих цялата кирка по кола. Айрон кирката. Не. Тази тук е камената. Стоун. Кирка. Гледай човек, пълно с кол тук. Прем, питаш ли, човек? Аз направо ми мързи вече да го изкопавам. Аз като видя кой вече лошо ми става. Не. Ти разбираш ли се, в този свят бах ти колко кола направо. Първоначално като почнеш, търсиш копъра да намериш за печка. Да, ама сега направо ли ти се иска, нали? Сега кой да го правя толкова? Аз го взимам само заради левел. Началото само ми трябва. Началото само заради печката да си печем храна или какво други. ти трябва за печката, ама? Не, че няма да ни трябва за печката, де. Да. И за торча също не трябва. Да. Колко айран имаш? Вече имам, Айран колко имаш? 21 и 1 стак и 8 кол. Сега ще кажа, аз имам почти един стак с айран. Браво на тебе. Почти. И чувам тук някой ръмжи. Аз. Мага човек. В дупката влезе. Войне, къде си? Човек, умрях някъде, бях се забутал. Точно в дупката влезе, брат. Аз ме помня, ти къде си? Копая. Че се опитам да си намеря той. По-добре наистина се. Толкова много работа имах в мене. Вземи го, защото почти един стак ще ни трябва айрон, тъй че. И аз още събрах.
10 левел, yes. Добре, че си отбелязах място с къбълстон. Аз те виждам. Ще се екстрия, ще видя ли? Виждам те, но ясно. А така свърши ми кирката. Ако искаш я при мен да ми дадеш една кирка. Да, ти сега базикаш ли се с мен? Да. Не се бузикам. И откъде изкарам аз тази кирка като мрях? Good man, гъджа. Сега и темите ще се махнат. Няма да се махнат. Аз Това не е сървър. Не е смисъл. Като издържа много време без да ги вземи, май се махнат. Не. Тук виждам още айрана, ако искаш ела се телепортни да го вземеш. Аз виждам спаунер. Не те отиваш, той ще те убият. Виждам и даймонд. О, диаманти ти ги взимаш. Ма са много надолу. Че не- Аре, как можах да умра, бе? Че да е някакви по-близко. И помня, че имаше някъде и друг изход. Сега да видим дали ще мога го намеря, ако не го намеря, жалко. Аз и храна нямам вече. Че те ти къде си, виждам ти. Да, намерих си айтемите. Yes! Всичко е тук. Са ми дай малко нещо там. Ми телепорти се, човек, аз не мога да те намеря. Пък тук има Тъпо айран. си ти. Чай малко. Вземи айрана и си тъпо. Нямаше храна. Имам, ама само две. Но ще ти дам арела. Не бе, аз имам. Ами аз имам само две от това. И аз Праси. така. Аз сега имам 3. Ти къде си? Чакай само да си изкопая това тук и идвам. Добре, че си намерих темите, човек. О, ма къс скелет! Още ли записваш? Да бе. Искаш да го правя? Не. Ми ние в целия епизод само ще копаем ли? Или трябва да ходим и за храна и някакви такива? Еми дай разлизаме. Чай сега ще се телепортна при тебе. Чекай. Добре, Дай ми нещо. какво искаш? Аз дам. Дай ми нещо, какво искаш да те дам. На ти бокуци. Богуци, трата! Да! Какво искаш, човек? Не знам, дай нещо за нещо за копане. Някаква кирка. Кирка, на ти. Ти искаш да направя още една? Дай ръкаме за храна и да тъкма да сложим това да се пече. Айрана. Защото няколко стак без 10 айрана. Ти колко имаш? Ами, чакай. Май ще Не имаме знам. за жилетки. Айде да ходим. Ма ти колко имаш? Айде, Да. 25. Супер. А, сега къде е изхода? Дъзо. Значи от тука май бяхме някъде. От тук. И виж къде Опа, продължава излез. кабелстона. Опа, човек. Къде продължава кабелстона? Значи от тук някъде бяхме дошли, честно ти кажа. От тук някъде. Да, отгоре, защото горе има кабелстон. Аре, дай мръдни се. Не, за колко изкопа? Да мога да се кача горе. Ще има малко зомби. Ти чуваш ли го? Малко зомби. Да. Махнеш, човек, не мога копам.
Има ли някъде другаде кавостон? Nope. Но аз видях тук. Да! Ай, Добре, човек, аз намерих изхода. Мисля. Да, тук е. Човек, това трябва да го... Така. Ай, тази вода не ти да правиш нищо с нея. и сега ще сложа купчи отгоре и... Ари, бе, стига, човек. Закопа ли ме? Добре, чакай ме разпоем айрана да се пече, ще да падна да умра. Аз слагам моя. Нека зареждам Трябва да също. направим още една печка. Ми имаме две печки. Ми дай да направим още една. Ми аз нямам камък. Аз имам два стака. Аре да ходим още го да се пече. Айде, да. Изващаме мечо, Къде изважда. ще ето, видях едно прасе. Овци. Видях овци. Още едно, 3. Направо. Още едно ти направо. Ми да виждаш, че за Гледай колко 3. много пресета ще. Направихме, но ще кажеш. Сега загубим, представяш си. Няма се загубим. Аре да направим ферма. Това ферма. Ми да си слагаме Да. сидове. За хляб. Да, сидове, глупости, не знам. Ти не С би нещо. трябва да се разделим, ако търсим джунгла там. Аз ще брам тук гъбите. Що да не се правиш на Тарзан? Не бе. На къде биш на там? Къде отидоха всички прасета? Сега ако се загубим, брат. Няма се да го занимава с тях къщата. Много са грозните да станали, човек, много мрази. Да, ма те не те удрят много. Да, малко. Вземи тези шугъркенове, може да ни потребват по-късно. Към вземи ги, бе. Чай, че тук има такива да ги килна. Такива. Слаймчета. Ето те може да си го попусна. Трябва да си направим една кофе. Вземи тези гъби. Че аз взимай това, е. Това мога ни потрябва. Знаеш кое е това? Клей. Гледай ми, не, аз не знам за какво се използва. И той аз не знам, но го взимам. За какво? Кой ти вика? Ела такава е. Колко пържоли имаш? 0. Нула, те от прасетата, човек. Не бе, аз мислех, че говориш за храна. Да бе, пържоли колко имаш? 9. Чакай, това. Знаеш ли къде е къща сега? Да бе, Но къде? и са. Че само нем, защото съм на тези. На къде е къща? И са, да я. Няма, аз за сега събрахме доста ли. Доста. Натам ли е? Виж. Виж бе! Виж на къде тичам. Ето, тук е. Да, като видиш овците, значи е тука, нали? Не. Нещо, Чудо аз ти... бях към ония район там и викам, после тръгна там и аз я погледнах. Викам,
Добре. Слагам айрона вътре, да знаеш. Торчовете са Добре. от мене, оставам тук. Ето, видя ли, трябва сега да си направим една печка, да печем петролите. Слагам и шугъркината вътре. Това ще го взема с мен и се опитам да направим нещо. Това ще се мени това. И 1, 2, 3, добре. Аз се направим Аз ще се опитам да си направя... Да... с скилчетата неща. Как се правеше това обаче? Как се правиха това, бе? Как се правеше... това, бе? Честплейта. Кое? Нагръдника. Какъв накрадник е? Това дето... Броня ли ми говориш? Жилетка? Да. Ми дай ще ти направя. Виж сега, чакай малко, ето ти това, ето ти твоите неща, си ги взимаш пред тебе. Добре, какво искаш? Направи два на честплейта. И готово. Над единя. Мен само ми трябват бутушки, чакай че аз... Аз имам бутушки, човек. Аре бе, как си правиш това, е? Ей, готови сме. Така. Това желязо, добре, войни направяме, много е. Това желязо го прибери, дето бях ти го дал. Да бе, приправям. Колко искаш? 8 или 7? Храна. Храна, чакай малко. 8 или 7 такова пържо ли искаш? Кажи. А? Каквото ми дадеш. Ето. Не се правеше така, ама... Какво искаш да направиш? Да такова е. Се направим гъби, дърво от гъби. Помдарите. Добре, една кофени щивки. Добре, я ще спираме или? Може. Да, разпрем, пък после ще се поиграем още малко. Айде, Че малко. че си махнеш жилетката. После ще сложа. Опа! Въй, вземи от айрон бутушките, бе. Какво, човек? Какво съм... Дай аз се взема от айрон бутушките, като те ударя. Добре. Стига толкова. Ай. Ога! Ай, така. Чакай. И... Ай, спри. Айде, бе, човек. Добре. И това беше от нас YouTube, аз бях Чоуст. Аз бях BG Trollface. И казваме... Бай-бай.